Здравейте! Замисляли ли сте се, че всеки български гражданин носи със себе си нещо като невидим щит? Той е винаги там, пази ни, дава ни сила и до голяма степен оформя живота ни. Но, знаете ли, толкова сме свикнали с него, че често забравяме, че изобщо съществува. Днес ще хвърлим светлина точно върху този мощен, но невидим инструмент. И така, каква е тази загадка? Какво е това невидимо нещо, което е хем щит, хем пътеводител? То е в самата основа на нашата свобода и сигурност. Хайде да видим дали ще успеем заедно да разгадаем мистерията, като следваме уликите. Ето я и първата, може би най-важната улика. Крие се в член 6 от Конституцията. Чуйте само тези думи. Всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права. Това не е просто някакво си изречение. Това е обещание. Това е онзи краягълен камък, върху който се гради абсолютно всичко, за което ще си говорим. Добре, да започнем с първата част от нашият щит. Представете си го като лична крепост. Това са правата, които изграждат една защитна стена около всеки от нас. И целта е много проста – да пазят нашата безопасност и свобода от всякакви незаконни посегателства. В самата основа на тази крепост, в сърцето й, стои едно право, което е абсолютно свещено. Говорим за правото на живот, заложено в член 28. Тук няма място за тълкования. Конституцията е кристално ясна. Посегателството върху човешкия живот се наказва като най-тежкото престъпление. Точка. Това е фундаментът на всичко. Добре, и как точно работи тази крепост в ежедневието? Нека да видим. Член 30, например, ни дава лична свобода. Какво значи това? Просто никой не може да задържи човек без основателна причина. След това, член 33, той пази дума. Жилището е неприкосновенно. Никой не може да нахлуе просто така. Кореспонденцията? Член 34 се грижи за това. Личните съобщения, имейли, разговори, те са защитени. И разбира се, член 32 пази личния ни живот и достоинство. Това са буквално стените на нашата лична крепост. Окей, значи имаме крепост, която ни пази. Супер! Но този щит не е само за защита, нали? Той ни дава и сила. Дава ни глас. Това са онези права, които ни позволяват да бъдем активни, да участваме в обществото, да изразим себе си. Хайде да видим как става това. И тук става наистина интересно, защото вижте как тези права се свързват като верига. Всичко тръгва от една мисъл, нали, член 37 казва, всеки има право на собствени убеждения. Окей, но какво правим с тази мисъл? Член 39 ни дава правото да я изразим, да я кажем на глас, да я напишем онлайн. И ако се окаже, че и други хора мислят така, тогава идва член 43, правото да се събираме мирно на протест на събрание. И накрая, като кулминация, член 42, правото на глас. Ето така тези идеи могат да доведат до реална промяна в управлението. Виждате ли пътя от една единствена мисъл до действие? Значи имаме защита и имаме сила да действаме. Но има и трети много важен елемент. Нашият невидим щит осигурява и нещо друго. Една стабилна основа. Основа за сигурен и достоен живот. Тук говорим за правата, които, така да се каже, задължават държавата да се грижи за своите граждани. И тази таблица го показва много ясно. Вижте как работи връзката. От една страна имаме правото на труд, член 48. От друга държавата има задължението да създава условия за това. Или пък правото на здравеопазване по член 52. Държавата трябва да гарантира достъпна медицинска помощ. Същото е и с образованието по член 53. То трябва да е безплатно и достъпно. Това е нещо като социалния стълб, който подпира обществото и дава на всеки шанс да се развива. Добре, мисля, че събрахме всички части на пъзела. Имаме личната крепост, която ни пази, имаме глас, който ни дава сила и имаме сигурна основа, която ни подкрепя. И трите неща идват от едно и също място. Мисля, че е време да разкрием мистерията. И така, въпросът е, как се нарича този невидим щит? Отговорът, разбира се, е Конституцията на Република България. Точно така. Този документ не е просто някакъв сух спор от правила. Той е изворът, източникът на всички тези права и защити, за които говорихме. Той е нашият невидим щит. И тук идва най-важното. Според член 5, Конституцията е върховен закон. Какво означава това? Представете си го така.
Това е най-главният правилник на играта за цялата държава. Абсолютно никой друг закон не може да й противоречи. А текстовете й имат пряко действие. Именно това я превръща в най-силната, в желязната гаранция за нашите права и свободи. И сега за финал един въпрос, който ми се струва много важен. Кое от всички тези права, които обсъдихме, е най-значимо за хората в България точно днес? Точно сега? Може би личната свобода? Или пък правото да изразиш мнението си? А може би достъпът до здравеопазване? Ще бъде наистина интересно да прочетем какво мислите, така че споделете долу в коментарите. Разбира се, ако това кратко разяснение е било полезно, едно харесване винаги помага, а абонаментът е най-добрият начин да не пропускате следващите ни теми. Благодаря, че бяхте с нас и до скоро!